Къде? Моята буквичка е ето. Тук ли е твоята буквичка? Трябва да видим, обаче няма. Кой нямам? Нямам, има само това. Трябва да отидем да още да преснимаме. Те са тук, мила. Сега ще направя. Вие можете ли сами да се напишете вашата буква? На български. А вие можете да се напишете името? А вие можете ли сами да се напишете? Хайде да дадем да се направят имена. Маси! Браво! Къде? Ето, можем да седнем и да правим заедно буквичките. Или вие сами да се направите вашата цвичка шарена. Искате да се направите имената и да си ги украсите? Ами те бяха за големите. Направим на всяко една буквичка. Очертаем, за да се отцветят. За вашите ние големите тук ще правят. Защото те са много ситнички.